Инсулина е хормон, който играе много важна роля в тялото. Основната задача на инсулина е да помага на клетките да използват глюкозата от храната, която едем. Глюкозата е основният източник на енергия за организма, но без инсулин тя не може да влезе в клетките. Можем да си представим инсулина като ключ, а клетките като заключени врати. Когато ядем храна, нивото на захар в кръвта се повишава. Тогава съответният орган отделя инсулин, който отключва клетките и позволява на глюкозата да влезе вътре. Така клетките получават енергия, а нивото на захар в кръвта се понижава до нормални стойности. Освен това, инсулинът помага на организма да съхранява излишната глюкоза в черния дроб и в мускулите под формата на гликоген. Това е като резервна батерия, която тялото използва в последствие, ако няма достатъчно храна. Ако обаче инсулина не се произвежда в достатъчни количества или не действа правилно, глюкозата си остава в кръвта. Това води до заболяване, наречено диабет. Ето защо инсулина е толкова важен. Без него клетките гладуват, дори когато има достатъчно глюкоза в кръвта.